Традиционно честване се състоя днес пред братската могила в центъра на града. Венци и цветя поднесоха партийни дейци, високопоставени гости от Руското консулство в Русе, както и много граждани. Светъл празник! Аз съм на 77 години. Помня много добре, когато Толбухин пристигна с войската си при освобождението ни. Гордея се с този празник. Днешният ден е голям празник за българския народ. Този ден даде много на нашата страна. Изградия. За мен 9 септември е съдба. Защото от бедняк селски извървях около 200 км, за да завърша живота си в такъв град като град Русе. Затова го почитам, тача и обичам. Приветствено слово изнесе Екатерина Заякова, депутат от Коалиция за България. Екипът ни не забеляза млади хора на проявата. По думите на Божидар Йотов, председател на БСП Русе, това се дължи на работното време, в което се прави честването.